И здравейте хора, днеска пробвам Ice Pro с червено кадифе. Ето, не лъжа, червено кадифе, Ice Pro. И тест няма да е днеска, ще е утре в училище, няма да казвам къде. И така. Аз в момента хора съм на вероната. Тук някои от моите приятели, които ме познават, може да дойдат и нали, ако искат, ще им дам да снимат тази, просто да се има такава спомена. Може да снимат и с мене. И така хора. Хора, само мога да ви кажа, че съм приятел на Александър от Ice Pro. И преди да кажете, вау, да, това е вярно, приятел съм ми. И така, приятел съм на тях, на това, на Алекс съм му приятел, на това, на брат ми съм му приятел и така. Да, имаме номерата. Тата каза, че са познавали. Вчера се видяхме и му казах, че заба всякия самолет. И тя каза, мерси за нищо. И каза, че вместо да я бърка във фабриката на тяхните и така. Сега се прибира, да го оставя в фризера, се замръзи малко, аз съм почти в нас, няма да казвам къде живея, освен приятелите някой не знаят. И няма да кажа телефонния номер, мога само да кажа, че е български. И така, да. Сега съм тук почти на нас. И така че да, Ice Pro, най-добрият сладолед на света. Между другото съм правил с пистачио и с дубайски шоколад. Хора, ако правя така, не се отчаявате, просто още малко ще получа слънчев водород. И така съм почти от нас. Сигурно и червеното кадифе ще е добре. И така, да. Утре сте на училище. Днеска честит празник, който не е какъв ден, аз няма да казвам. Пишете долу в коментарите. И пишете дали сте пробвали Ice Pro. Моля ви, последвайте ме, защото на 100 абоната ще скриеме мен, ако цели 2 в почвата. И така. И ще се взема Ice Pro за вдъвката, а не червено кадифе. И така хора, аз ще спирам камерата, защото съм почти на нас. Чао, бе хора.